Здравейте на всички! Щом гледате това видео, значи сте си закупили свещите, които са за изчистване от нас, в нашия канал Боа. И в момента ще обясняваме как работят самите свещи, малко повече как може да ги използвате, както и слова, с които да имате още по-голяма увереност в това, което се случва на енергийно ниво. Така че да започваме малко повече за самите свещи. Благодаря още веднъж за доверието. Нека вижте сили да ви напъстват, навигират и помагат в пътя на светлината на доброто. Амен. Така, докато си запалвам черната свещ, може и вие да си имате такава. Ако имате си я палете винаги, независимо какъв ритуал, с какви други свещи работите, да ви присъства. Другото, което искам да ви кажа, че е хубаво да имате на мястото, където ще си поместите свещта или алтара, да си имате една купичка с сол и една с вода. Вляво солта, вдясно купичката с вода. Аз сега ще налея моята. Така, както казах, хубаво е да имате черна свещ, да имате сол, купичка и вода. Това са атрибути, които спомагат за улавяне на тези остатъчни негативни структури, които ще се отделят при самото изгаряне на свещта. Тези свещи са ведмини, с билки, с треви, изготвени по специални рецепти, именно за прекъсване на връзки с негативи, прекъсване на астрални структури, които са се полепили към тялото, прекъсване на връзките ни с нас, изчистване на допълнителен негатив, насочен, обществен, личен. Ще дам също така слова, с които може да си допълните, да си подплатите самия ритуал, който ще си правите за вас. Ще ви дам метода за работа в това видео, т.е. пълна програма как да работите. Този лист, на който виждате, че свещта е сложен, това е сакрална геометрия. По-нататък ще направя видео за нея или направя урок. Този знак ще го изпратя. Може да се го използвате. То е за защита от магични действия. Така че може да си го рисувате на лява ръка, ляв крак, да го използвате така на лист при ритуали за сваляне на негативни програми, насочени към вас, както и за предпазване от магични атаки и действия. Самата свещ вътре е с четвъргова сол, 100% восък. Ще усетите и самата миризма, тъй като, както вече знаете, восъка, независимо под каква форма и как се използва, течна или твърда консистенция, той улавя, затваря самия негатив от нашите финни тела и съответно получаваме облегчение и раздвижване в различни аспекти от нашия живот, както на физическо, емоционално, ментално ниво. Освен четвъргова сол, както знаете, се прави веднъж в годината, има в тази свещ специално хвойна. За нея ще обясня малко повече по-късно. Хвойната е една от най-магичните и спиращи негатива, унищожаващи негатива. Треви, билки, вечно зелено, сесени плодчета като боровинки, скоро ще направя и за нея видео. Също така канела за усилване на енергията, канализирането е по-бързо към съответните сили. Дафинов лист, специални кодове за изчистване. Също така сакрална геометрия, вече включена програмиране със свещите. Изобщо са доста мощно оръжие, доближаващо се до едно дълбоко изчистване като сколението. Така че може да си го използвате абсолютно спокойно в домашна среда, когато имате време, желание и нужда по всяко време на денонощието, а не да стръпнете в очакване и така да седите с неприятни симптоми и усещания, докато си изчаквате реда за изчистване. Така, продължаваме нататък. Хубаво е да имате поставка за свеща. Ако нямате, аз от 6 имам. Ако не намирате подходяща поставка, може да използвате с цел защита. Това е най-важното, тъй като работим с стихиите, с стихията на огъня. Алуминиево фолио или някаква съдинка, в която да поставите съответно, за да
избегнем, ако се разгорят пламъците, защото много често това се случва, когато негативът е голям. За да няма поражения, т.е. да е безопасна работата, една съдинка с алуминиево фолио, може и около съдинката също да поставите алуминиево фолио. Това е с цел защита. В случая аз ще покажа сега как седи, нали, така с поставката, но който няма поставка, ще си направи купчинка от сол. Така или иначе, дори да имате поставка, е редно да си направите, да си обиколите с сол самата свеща. И ще покажа как. Морска сол, задължително. Може да се включите и билки, като розмарин да сложите, мащерка в султа, също действа много приятно, ловят много бързо негатива, най-финните структури, които се опитват да избягат, също биват уловени. Така че си правите един кръг около свеща с сол и след това чак ще пристъпваме към работа и ще ви кажа. Това е част от подготовката. Така, сега показвам за тези, които нямат поставка. Или си правите купчинка с сол, или си залепите самата свещ. Даже притискате я към, да речем, алуминиевото фолио или към повърхността, на която сте я сложили. И след това посипвате с сол. Виждате, тя се задържа, тъй като това е 100% восък и е супер пластичен и гъвкав, по това може да се познае. Другото, което правим, е палим единствено и само с кибрид. Всичко останало е неуважение към висшите сили. В крайни случаи си позволява и то не на всеки. Така, вземаме свещта. Аз после пак ще я поставям, защото почваме към същинската част. Друг път ще направя урок, който иска сам как да си прави свещи, да ги енергизира, т.е. да си създава собствени ведменски домашни свещи по мои рецепти, които са работещи. Така. Но това в допълнителни видеа, може би ще направя подобен курс за създаване на свещи и в последствие за радиестезия. Предвиждам го, както и съвсем скоро в рамките на месец ще излезат и диагностичните карти, които са с самите свещи, които създаваме. Ще може да ги ползвате и за диагностика по-лесна. Въпреки че свеща ви говори достатъчно, но за още по-детайлна диагностика ще включа и комплект с карти диагностични. Така че очаквайте и нови попълнения от нас. Когато сме готови, пак ще ви информираме по всичките канали. Сега ще обърна камерата срещу мен, тъй като искам да показвам какви са движенията със свеща. Мисля, че включихме. Така, обяснявам за свеща какви са движенията, какво правим с ведената свеща. По принцип, ако ще я мажете с допълнителни масла, трябва да си активирате маслото. Маслото се активира след като се накапя в средата на длънта, разтрие се и се шляпне 3 пъти. След това вече се маже самата свеща. За излизане на негатив се маже посока отгоре надолу. Това е посоката. И също така от вътре навън. Така свеж. За да е още по-ефикасна е прекарвам през нашите бат точки, които аз обясних в предходния видео, който е видял, който не може да погледне. Прекарвате се през трето око. Прекарвате се свеща през гърлото. Гърлена чакра. Фонтанела. Движение са въртеливи посока надолу, зависи коя част. Тук надолу. Тук надолу, нагоре може. Фонтанелата е само назад, нагоре. Врата надолу. Така. Също през ръцете. Надолу. Другата ръка. Така надолу. През цялата ръка. След това слънчесплет. Така настрани. Надолу. Пъп. Също. Надолу. Пубис на кос. Продължавате надолу. След това продължавате единия крак до палеца. След това втория крак.
прекарвате до палеца и след това се опитвате по гръбнака, докъдето стигате. Така, хващате си с едната ръка и колкото може надолу спускате и търкаляте до опашната коса. Това са движенията. Обиколихме цялото тяло, свещта е поела съответния негатив. Може без словата да се работи, може и с словата, които ще дам. Оценявате как ви е по-лесно, ако искате може да ги четете докато правите тези действия, ако искате и след това може да ги прочетете и да сложите съответно свеща на мястото, което сте определили, за да гори. Така, другото, което ще обясня, словата ще ги дам накрая, за да не ви объркам. Свеща може също така, ако бавно гори, тъй като всичките съставки, за да е ведмена свеща, за да е работеща, няма изкуствени материали, това е кноп и някой път трудно гори. Ако палите, нали, пак може от черна свеща да си запалите, може и от бяла, но от самите свещи, които са централните, трябва да са запалени с кибрид. Ако запалите, в случая, ето показвам, и свеща, да речеме, аз ще направя, изгори и фитила обгори, продължавате, нищо, че го няма фитила, в смисъл ви ще го видите такова фитила, нищо, че го няма фитила, продължавате да държите свеща в самия восък, той ще светила надолу, ще се покаже и ще започне да се угаря. За да ви тръгне свеща по-добре, защото много дълго време, тъй като е истински восъка, не изгаря толкова бързо, много дълго време мога да седи в тази позиция без да тръгне да гори свеща. Затова може да си накапите ето така малка капка, да покажа малката капка. По принцип малките капки са болести, проблеми, които изчезват. Болестни състояния, които изчезват. Неразположение. Които са малки капчици с цвета на самата свеща. Ако са черни, това е мърсотия, това е негатив, който излиза пресен. Така, свеща може да си обърнете, да се наклоните и да си кажете ваша си молитва или аз тази, която си казвам винаги. Господи Исусе Христе, си нареждам, т.е. ти казва, че най-добрите си в устата си без тебе нищо не могат да направят. Моля за вашата помощ, да започна всяко дело с вас и твоето слово за спасяването на душата ни сега и за винаги за винаги. Амен. От Царю Небесно, че Дух на истина, който навсякъде всичко научва. Изпълва съкрошна на добротата и дарителя. Ела е се сред нас и научи с всяка скверност и спаси благи душите на Свети Боже, Свети крепки, Свети безсмъртни, помилуй ни. Свети Боже, Свети крепки, Свети безсмъртни, помилуй ни. Свети Боже, Свети крепки, Свети безсмъртни, помилуй ни. Така, синя огън означава магии се свалят, да знаете. Магично. Действия, под магични действия, разбирайте, не само ритуална магия, може и ментална такава. Менталната, дори много случай, зависи кой я предава, е доста по-силна и от ритуална. И да обясня. Когато сте застанали така пред самата свещ, вземате посоката, която е вътрешната, тази пред вас, за ваша, тази от външна страна за околна среда, общество, тази от лявата страна, аз пак ще ви покажа, тази от лявата страна за личните ви отношения, тази от дясната за работата и финансите ви. И там, откъдето се пробие теча, може от всичките страни, може от една, може от две, може от три, може да разберете откъде ви идва негатива. И съответно ще видите и самите същности, за тях ще направя отделен урок, какви същности горе-долу, но най-добре се виждат чрез диагностиката с карти, които те първо изготвям, така че ги очаквайте малко с забава, познат първо свещите, но и те ще стават готови. Не е винаги нужно да знаем кое откъде какво идва, но все пак един ориентир. Друго, което мога да кажа като подробно за самите течове. Малките капчици казахме, които са с цвета на свеща, това означава изчистване на болестотворни програми. Болести на разположения, изчистват се, премахва се, улеква състоянието на човека. Тези, които са с черно, пак са мънички, това е пресен негатив. Тази река, ако се стрелка тук, примерно една струя, но бързо се стича, додолу това е много пресен негатив. Това са уроки, това са такива лоши думи, намерения по вас. Адрес така наречен с глас.
Другото, ако се преплитат две стори и се кръстосват енергиите, това означава, че има болест в самото помещение, в домакинството, в къщата, болни хора или вие сте болни, или за самата обстановка болестотворна, вредоносна. Друго, което може да кажем за държанието на свещата. Основни неща ви загатвам, понеже съм пропуснала, изгледайте видеята, там обяснява абсолютно за държанието на свещите, за пламъка, за да може да си направите една лична диагностика, ако имате съответно и желание. Но и да не направите, самите свещи си работят и си обират. Така че ще почувствате моменталически, след като свеща изгори, облегчение, както на физическо ниво, така на емоционално, така на ментално, доста разпуснато може да ги направите. И 3 дена последователни ще имате още по-голям ефект, може и през по-голям интервал от време. Ударно, ако се чувствате наистина много зле, за да ви вдигнат, тъй като те са енергийно заведени, освен че чистят и вдигат аурата, повдигат вибрациите, защото част от тръбите вътре са именно с такава програма за повдигане на вибрациите на аурата, оздравяването. Не се отчудвате, когато почернее, това е силна магия, силна направа към вас. Да знаете още нещо от мен в 3 часа посред нощ, ако се будите. Това са или подцеления същност, или ви магичета. Сте включени в някой ритуал. Казваме едните слова, с които може да си боравите. Снимам, обирам, запрещавам целият негатив от всички мои тела, от всички мои времена, жития, бития и измерения и на Твореца уповавам. Амен. Това може да си го запишете, да си го ползвате винаги, когато работите с свещи. Независимо какви са, когато искате изчистване. Снимам, обирам, събирам, във вълска събирам, уроки, морочки, самоморочки с глас, завис, лоса, дела, мисли, от сега е порода. На всички времена, на всички тела, на всички жития, бития, имена, измерения от всички мои минали животи, сегашния порода, в минало, настояще, бъдеще и отправям, уповавам на Висшия съд. Поставям печат Амен. Изчиствам, мене си, кажете си имената тук и дата на раждане. От всички, всякакви демонически, дяволски структури, програми, подпрограми, всяка същество по Вселен, сега и завинаги. Освобождавам дух, душа и тела на всички времена, от всички негативни същества и неща от този и от този свят. Така да бъде, така е истина, заклета от мен. Амен. Благодаря на висшите сили, благодаря на Твореца, благодаря на помощта на всички светли същества, които са слезли да ми помогнат тук и сега. Амен. Също може да си кажете благодарствена молитва. Владико Господи, на Твоите непотребни раби, след като се достоихме да с Твоите благодеяния дарове, прилагам към Тебе усърдно според силите си, принасям благодарност. И като благодетел Творец, слава ми към слава от Тебе, Боже, пришли сега и всяко век и веков. Амен, амен, амен. Благодарим. Колкото пъти завихрате, повтаряте, толкова повече ще ускорявате процеса по изчистването. Така че зикър, който може да правите в случая с молитвите, може да не спирате, да се молите и в последствие ще знаете вече и определени слова на Исус, които може да си работите по всяко време на денонощието. Всичко е само във ваш плюс. Сега обяснявам. С енергията ние се разплащаме към висшите сили. И съответно, когато отделяме от нашето време, от нашата енергия, изпращаме към съответните светли сили, те слизат и ни помагат. Това означава колкото повече увеличаваме молитвите си, т.е. броят на молитвите, толкова повече се увеличава силата и нещата, за които те ще слезат, че ще ми помогнат. Затова са тези повторения. Няма нищо случайно, всичко е закономерно, всичко е спуснато в закони, но не винаги слиза на време до нас. Важно е сега някога да слезе, да го осъзнаем, разберем, да го приемем и да започнем да го прилагаме на практика. Препоръчвам да ускорим процеса и направо да си чертаем кръстчета и може да си наречете да се освобождавате от целия негатив, личен, магичен, насочен, обществен, кармичен, родов. Всичко, що е дошло чрез програми и порода и което ми вреди, във воска да се стопи. Амен. Ето, угасва, да не ви бърка, защото има негатив, който е дошъл. Последното, което съм казала по рода, примерно от рода, да се стопи родовия негатив, да се събере, обере и да се
стопи от воска у мен. Ето. От рода доста негатив ми е изпратен за отработка, така че отработваме го. Не се очудвайте, вижте сега. Има и синьо на пламъка, доста голям, енергията е голяма, колкото е голям пламъка, толкова и самата ческа е по-голяма, пушка е черен, защото излиза негатив. Така, ако ви гасне, да не се чудите, вижте, става черно, защото свеща, вижте, тя е светла, но става черно, защото се обира негатив, свети в синьо, така че са магични влияния по рода, които са предадени, а аз да ги отработвам. И самата свещ почерня. Ето сега ще покажа. Тук се вижда някъде, че почернява. Да се свалят всичките програми по рода, които са дошли да вредят и които не съм успяла да неутрализирам до момента. Нека восъка ги събере, обере. Разплащам с времето и молитвите си. Амен. Благодаря, благодаря, благодаря. Да бъде волята Божия. Не ги казвайте да бъде волята Божия, тъй като ние сме подчинени. Това, че си искаме да си искаме, си е чисто човешко. А вече какво прецени Твореца е чисто божествено. Та сега да видим как ще протече свещта. Запомняме си нашата позиция, дори да се въртим на някакво друго място. Знаете, че вие първоначално в тази позиция сте запарили свеща, в тази позиция, дори да сте заобиколили сега отстрани отзади, няма значение. Първата позиция, в която вие палите, това е вашата позиция. Нали, отпред, отзад, отляво и отдясно. Така че си ги запомняте. И хубаво свеща да седи в пространството ви, максимално близко да сте до нея, т.е. да имате време за самия ритуал, тъй като понякога гори час, два, долу, когато се събере, може да гори цяла нощ. Затова казвам да се опасява с съдчета, които са алуминиеви или с алуминиево фолио. Оставам на линия за въпроси, за обратна връзка. Може да поръчвате отново за вас, за ваши близки, но с предварителна заявка, тъй като ми е нужно време, за да ги изготвя. В същото време казах, ако не използвате слова, свеща също си работи трансформиращо. Нека да е във вашето пространство най-много на метър около вас, за да може да обира целият негатив, който е полетнал по вашите ефирни тънки тела. Да, има видове щитове, които поемат част от негатива при самия удар. Да не рефлектира, да не е с такава голяма сила. Аз създавам щитове, които са именно с тая цел, за да отбият по-голяма част от негатива, но това не означава, че сте непрекосновени, нищо подобно. Просто това, което ви е изпратено, няма да ви удари с тази сила, която е трябвало да ви удари. И ще се смекчат обстоятелствата и щитите. Това е. Скоро ще направя видеа и за тези талисмани, които правя, висулки, ключодържатели, за да имат хората малко повече на понятие и да може който иска да си вземе за себе си или за някой свой близък, който иска да го защити, поне частично. Казвам си истината каквато е, защото е редно хората да знаят. Това, което може да те защити е нон-стоп молитва 24/7, да се огражда с молитви. Но това мисля, че само дзен го правят. Даже и за тях не съм сигурна, че може 24/7 да се може, защото ти трябва време за физиологични нужди и разни други неща. Ето вижте, тук пламъка се раздели, разни същности започват да се очертават. Както виждате, от задната страна започна. Да, негатива идва от околната среда. Тоест, не е от мен е създаден, навънка е създаден. Негатива е внесен или в дома, или някой ти е мислял зло по твой адрес лошо, или ти е пращал нещо лошо, просто вижте откъде започва да тече. Ето, вече е текло, показвам рекичката и ще се образуват фигурките. Ето и помъчето пада, и чернилка си пада доста, така че външният атак е от добри пожелатели, те да го нарека. Не е задължително да са ми домашните, може и да са навънка. Това е за сега от мене, относно работата с свещите, който иска. Записва се, както казах, на чата предварително, оставя си данните за изпращане, т.е. за получаване. И аз, когато ги изпратя, пиша, за да информирам човека да знае, да отиде да си ги получи.
Пожелавам ви до нови срещи в пътя на светлината, на истината и на изчистването от целия негатив, тъй като това е един постоянен, динамичен процес, в който ние тепърва свикваме да живеем, да работим и изобщо да съществуваме. Амен! Благодаря на всички и до нови срещи. Бъдете благословени!